ви кажа малко за историята на тромпета. Тя е възникнала много отдавна. Легендата разказва за това как един ден Тритон, едно божество от дълбините на морското царство, намерил една чудна ръковина. Духнал в нея и оттам излязъл един приказен звук. Всички обитатели на морското дъно се събрали около него и толкова много харесали силния и красив звук на ръковината, че започнали да танцуват. Толкова много харесали тези танци, че ги нарекли балове и често си ги устроят. Дори днес, ако видите някоя риба така да скача високо над водата, да знаете, че със сигурност нейните приятели голови, риби, раци, русалки, тритони танцуват. Да. А знаеш какво става, когато морето е равно, гладко? Тогава Тритон надува своята ръковина и изпива цялото морско царство. Хайде сега да си представим как танцуват русалките и тритони. Аз мога ли да те попитам как танцуват русалките без крака? С опашка, предполагам. Значи там нагоре не знам. Добре, нека да си представим как танцуват русалките. Композиция за тромпет от Йозеф Хайдн.